Вие сте с Полет над нощта на живо от студио 3 на Българската национална телевизия. Изберете си, може да ни гледате и по БНТ1, БНТ Свят, военния телевизионен канал. А сега много ми е интересно да ви представя госта, който току-що влезе в студиото. Той е един от вас. Един от всички вас. Толкова много хиляди, надявам се, стотици хиляди българи пръснати по целия свят, които определяте Полет над нощта като вашата запазена територия в телевизионния ефир. Той се запозна с нас в Полет над нощта и ни каза: искам да ви бъда гост, тогава, когато дойда в България. Да, това може да се случи на всеки един от вас. Не се притеснявайте да ни кажете, да ни пишете. Когато сте в България, добре дошли сте, елате в нашото студио и станете част от нашия полет. Така както го направи Иван Георгиев. Българин от Чирпан, от 5 години финландец. Да. Добре дошъл при нас. Добре заварил, да се живи и здрави и благодаря за поканата. И времето, докато съм с вас, беше едно от най-красивите мигове в живота ми. Не ви правя комплименти. Това как е си представяше нашето студио? Казваш, че с твоите приятели в Финландия гледате Полет над нощта. И какво си представяхте? Ами, някаква огромна зала, нещо... Ти не казвай, че не е чак толкова огромна. Не, имах друго преди. Нещо от рода на Междузвездни войни, така... Че има войни и то междузвездни има, това ти го гарантирам. Между двете звезди, нали, тук? Едната не е в кадър. Грандиозно, голямо, което просто никога не съм си представил, че мога да бъда между вас. Вие за мен бехте нещо така. Звучи като изпросен комплимент, обаче ще го кажа на зрителите. Наистина ми беше много приятно, когато каза: не мога да повярвам, че това ми се случва. Да, така е. А какво те отведе в Финландия? Много неща, но едно от нещата е начина за оцеляване. Просто опитах се в България да се реализирам колкото успях. Направих каквото можах. И защо реши, че там ще е по-лесно? Ами, знаете ли, това е свързано с моето детство. Може би майка ми до някъде е причината, защото тя много хубаво разказваше и много увлекателно приказки. И особено най-вече за Снежната кралица, разкази и приказки, които са свързани с живота и на север. И струва ми се, като отидах вече в Финландия, когато ходех по дадени места, че съм бил и друг път там. Така ли? Да. Сега ще изживееш още част от емоцията да бъдеш гост в предаването. Ще имаме зрител на телефона, който може би ще те попита нещо или пък ще сподели с теб някакви свои впечатления. След това ще продължиш. Много красиво говориш. Съжалявам, че те прекъсвам точно в средата на изречението. Зрителят ни от София очаква своя ред за включване в предаването. За съжаление, не успя да дочака. Прости ми, че те прекъсвам. Няма нищо. Кажи ми какво правят всичките тези красиви лисици, пръснати тук по нашото студио? Това е фирмата, към която работя. Произвеждат, отглеждат лисици за кожи. Беше забавно, когато попитах Иван: а всъщност какво работиш в Финландия? И той каза: в една ферма с лисици. Да. Това е един от поминъците на финландците. И те са около 17 разновидности по нюанси, по цветове и по... Гледам ги накам в монитора и не мога да преценя дали се вижда колко много красиво нещо е това, което виждаме тук. Това е бизнесът и това, с което се занимаваш в Финландия. Да, в тази фирма. Той обаче стигна до там, че приказките са го отвели в Финландия, именно в Финландия. Стигнал е, видял е и какво? Оказа се, че точно толкова когато приказно. е пристигнал там, е решил, че цял живот е живял в Финландия. Наистина? Да. Значи, усмихнатите лица на хората, спокойствието, това, че си сигурен за утре. Как усмихнати лица? Там има най-много самоубийства. Значи... Усмихват се и се самоубиват. Това е малко преувеличено със самоубийствата. Всяка държава има хора, които не им издържат нервите за дадено нещо. Но може би липсата на слънце, на витамини и самия затворен начин на живот хората, финландците благоговеят пред семейството. За тях е
семейството е нещо свято. Почитта към живите, кръга от семейство е на първо време, но те умеят и да така силно да тачат и да почитат и своите починали. Няколко пъти подчерта обаче, че не са студени хора. Да. Макар да се намират на север. Да. Когато не успееш да докажеш, че и ти си откровен, честен и почтен с тях, те разкриват душата си и са прекрасни хора. Аз винаги съм им не свалял шапка. Тая дума не мога да кажа как правилно. Възхищавал съм се за това, че при тия сурови климатични условия те са постигнали идеалния начин на живеене, на съжителство и най-вече на социална сфера за живеене. Сега ще ти покажем нещо, да, което искам да коментираш. Да. Това е... Виж монитора. Да. Ето тази снимка. Разкажи какво е това. Това са моите колеги ловци в моята община Калайоки. В Финландия? В Финландия. Ти си ловец там? Може би първият българин, който взе нормална ловна книжка. И какво? И там най-вдясно, които са първите българи, които са допуснати на лов в Финландия от България, които останаха с много хубави впечатления, дори и момчето си. А това какво е сега? А това е лос, който просто имах късмета в същия ден да го отстрелих. Ти ли си го отстрелял? Миличкия лос, да? На мен пък ми е мъчно за него. Защо си го отстрелял? Айде, да плачем за животните. Това с ловците не е ли като с рибарите? Сега да не се обади твоя приятел, който е на снимката до теб, да каже стига лъга. Той е финландец. Значи няма да се обади, може да се лъжим колкото искаме. Има вероятност да се обадят двамата българи от Лом. Един е Алекс. Първо обаче ще ни се обади зрител от Канада. Здравейте! Добър вечер отново. Имам един въпрос към вашия събеседник. След като се занимава с един такъв бизнес, той не се ли чувства си участник в един вид убийство? Защото за мен този бизнес е убийство на животни. Да, благодарим ви за този въпрос. Относно лисиците или за лова? Да, относно лисиците. На господина бих му задал въпрос. В неговото меню влиза ли месо? Може да не влиза. Пилешко, едете ли риба? Слушаме ви. Да. Агнешко? Агнешко? Чакай съм да отговори. Може ли да отговоря? Да, слушаме ви. Имам чувството, че извадите един нож, ще ме убиете и мене. Опитвам се да избягвам именно при тази причина яденето на както и агнешко, свинско и тем подобни, но виж, риба, така от време на време, пилешко, да. Това е, разбира се, вашето мнение. Нали се сещате, че има много хора, които ходят облечени в кожи, обувките им са кожени, хранят се с месо. Знаете, че има такива движения против точно тези хора. Така е. Да отглеждаш животно и за да го убиеш, с цел да го убиеш, не да се нахраниш, да задоволиш някаква своя суета, просто, как да ви кажа това? Сега, благодаря ви за това обаждане. Благодаря ви за въпроса. Той е изключително коректен и невероятно уместен в предаване като нашето. Но темата на предаването ни, в разговора с конкретния гост, е за това как един българин се аклиматизира в една северна страна, каквато е Финландия, какво продължава да го свързва с България, как той възприема това, което се случва тук у нас. Обещавам в едно от следващите ни предавания да говорим специално за тази тема и ще ви бъда благодарен, ако напишете на адресът ни polet@bnt.bg едно аргументирано мнение по въпроса и нещо повече. Разкажете за това как точно стоят нещата в Канада. Ще ви бъда благодарен. За това очаквам на polet@bnt.bg вашето писмо. Сега нека да обърнем малко повече внимание на гостът ни, който така и така е дошъл за малко в родната България. Коя е най-голямата разлика между нас и финландците? Тази дежурна усмивка, която има при тях, това, че ние не се притесняваме да изкрещим и след това да се извиним. Освен това и работохолизма. Работохолизма? Да. Значи там има... Те са работохолици или ние, че малко се притесних? Да. Но има и втора категория хора,
които може би цял живот не са и един час са работили. Държавата ги осигурява. Тя им осигурява къде да живеят. Всеки месец получават пари, с които да живеят. Но тези пък, които работят, просто са работохолици. А прословутото трудолюбие на българина? Има го, но... Но не в България. Не в България. Аз чак в Финландия разбрах на какво сме способни ние българите. И един път един мой приятел ми каза: Господи, добре, че в България няма 3 месеца бели нощи, 24 часа слънце, защото вика, ще се побъркаме от работа. 24 часа ми... Може би Господ, когато е създавал климатичните условия и когато е нарежал държавите коя къде да бъде, е преценил, че на нас българите не ни трябват бели нощи 3 месеца. Сега, понеже наистина ни остава много време, нека да разкрия на зрителите, че разговорът ни беше дълъг и изключително интересен. Едно от нещата, които продължава да те притеснява до ден днешен, е това, че и мъжете и жените са голи в общите сауни. С какво друго не успя да свикнеш в Финландия? И с какво според теб един българин, един типичен истински българин, един чирпанлия, никога и за нищо на света няма да може да свикне? Ако живее там или попадне в определена възраст. Там почти с всичко се свиква, а когато се върнем тук, вече като сме свикнали с уния условия, малко трудно тук се нагаждаме обратно на това, което е тук. Това е важно. Аз там 5 години си заключвах колата, апартамента. Махаш ли чистачките? Защото българите по едно време махаха чистачките на колите. Това ми се случи преди време. Миналата година дойдохме с един мой приятел, който работи при мен, да вземем с жена му и бебето му, да ги доведем в Финландия. И той още на първата вечер изрива, че чистачките му ги няма. Какво е това момиче до тебе? Усмихнато, да, наистина, верно? Да. Това е в Лапландия, къщата на Йоло Пуки. На финландски дядо Коледа. Името му е Йоло Пуки. Това момиче какво е на дядо Коледа? Това е Снежанката. Боже, това Снежанка била. И те имат еленски впрягове за туристите и тя е една от отговорничките, която возят туристите на дестинация, която е естествена природа, естествени дървета, шатри, къщи на техни дървени. И чужденеца е много интересно за него да види бита и живота на финландеца. И най-вече аз съм надявам, че направихте едно сравнение между финландката и нашите българки. По нищо не се различават. Въпрос, красотата и в България, и в Финландия еднаква, въпреки че... Само нашата е малко повече. Много важен въпрос. Колко е социалната помощ в Финландия и има ли много българи, които живеят само от помощи? Значи, социалната помощ на месец е сега някъде тази година трябва да се дигне от 520 на 600 евро. Извън това, плаща се квартирата, водата, наема. И ако ходят да учат, защото има в Финландия закон, българи, които не познават езика, не знаят езика, отиват 10 месеца на платен курс по финландски, където държавата поема целият разход. Пътните ти поемат и тези 550 евро остават за твое лично ползване. И всичко това за да научиш техния език. Да. Труден ли е? Много. Няма аналог, казвате. Няма. Но има сходни думи с българските. Например, нашите българи старите казват леп, а те казват лейпа. Ние казваме стол, туоли, пейка, пенка. Виж, има сходни. Това е най-важните 3 неща. Да хапнеш, да седнеш и после да се лепнеш. И тези 3 неща. Нещо за пиене как е? На здраве? Как? Мина халуа юе. Аз желая да пия. Юе. Да. И ти нямат съгласна ти хора. Храна се сюе. Сюе, юе. Тия двете неща вече ги запомних. Няма да умра от глад, нито от жажда в Финландия. Има ли много българи обаче, които в търсене е така на по-лесния начин да Значи няма как, ако няма човек, който да го приеме там и да му помогне да си стъпи на краката, просто е обречен, защото може 3 месеца да стои, но той трябва да живее някъде. Квартирите се плащат. Оттам вече няма ли договор с фирма,
3 месеца като изтичат, той трябва да напусне Финландия, защото такива са международните закони, най-вече европейските. И в България мисля, че е така. Но ние там, където живеем в Калайоки, сме 36 човека и така създадахме една общност. Имаме си българо-финландско дружество на българи жени за финландки, финландци жени за българки и областният център ОУ. Финландци женени за българки. Има ли? Да. Пък били сме еднакви. Виж ли, че сме по-хубави? Да, аз казах, че българското по-хубаво няма. Но исках да направя едно сравнение, че те са като нас. Аз едно друго сравнение обаче чух преди няколко дни, когато се чухме с тебе по телефона. Бесен излезе ти от една среща, бизнес среща. Да. И ми каза, че явно за 5 години съм забравил много неща от това как се прави бизнес в България. Да. Как се прави в Финландия бизнес? И може нещо, някакви препоръки да дадеш към нашите бизнесмени тук, към нашите търговски организации, към тези, които преговарят. Каква е толкова ли е голяма разликата, че ти беше толкова изнервен? Значи финландците, това ми харесва при тях, че 100% са откровени и честни. Корупцията при тях е нещо страшно, да кажеш думата корупция. Камо ли да се видиш корумпиран. Когато отидеш в Финландия на среща с бизнесмен, с бъдещ партньор, евентуален. Бъдещ партньор, говорим както с вас. И той си казва, това мога, това не мога. Това значи е така. Докато аз тук останах потресен от едната среща, дойдох, исках да направя за България все пак, макар и скромно малко, този бизнес с кожите в Финландия, да направим тук един цех за преработването им, за шиенето им, да се създадат няколко работни места от порядъка 50-100 човека. Възможност да работят хора. Да се инвестира в България пари. И с един от тези, с които се срещнах, протече много тежък спора. Едва ли не... Аз накрая му казах, ако ти подаря кожите и ти плата и стойността им отгоре на всичкото, пак ще се види ненормално и ефтино. Добре, да не е ли чисто човешко това, или казваш при финландците го няма, аз съм го приела вече, живея толкова години сред това, да търсиш ползата от бъдещия бизнес? Всеки човек и търси при нас малко в повече идва това да търсиш ползата. Всеки човек търси ползата, всеки човек търси реализацията на идеята си, търси удовлетворението от труда си, но там са честни хората. Това, което му се полага, си го взима. Това, което се полага на тебе, си го взимаш ти. И няма тази... Нали каза обаче пък, че имат една постоянна дежурна усмивка. Не е пък това някакво лицемерие? Не. Значи, но когато говориш с един човек, който е усмихнат срещу тебе и е благоразположен, отколкото когато отиваш на магазина, както онзи ден бех, плащан с парите си там някаква стока, касиерката буквално едва ли не ми свърли това, което съм платил. Бърже, намръщена цялата... Човек, ти си забравил какво е. Ние си живеем. Не съм виждал, доскоро не бех виждал такива намръщени физиономии и така на конверта и се хвърлят стоката. По улиците умислени хора, някакси притеснени, тази сърдечност българската с широката усмивка. Има ли български търговци, които предлагат българска стока в Финландия? Имаш ли препоръки към тях? Лютеница, например. Предлагат ли лютеница? Значи Финландия е необятна страна за наши стоки. И съм сигурен, че всичко ще се приеме от финландците. Но няма наши търговци, би трябвало нашето Министерство на външна търговия, външния министър че е важно да направят нещо, защото единствено видях пакети с слънчоглед, някаква софийска фирма, която беше заредила. Това ябълки, круши, грозде, зеле, плодове и зеленчуците и олио. Хората, аз от тук съм носил едно обикновено сирене. Ние си ги внасяме от чужбина, бе, човек. Къде ще намериш български ябълки? Но това е едно от нещата, които може вече да икономиката в България да потърне. Когато се подпишат контракти с Финландия, защото там условията, зимата е 7-8 месеца. Трудно ще намериш кой да работи тук на полето вече, за да потръгне
Точно. Но и там работят на полето. Там гледат Там работят на полето срещу друго заплащане. И тук и нашите, които са меракли да работят срещу по-високо заплащане на полето, изчезнаха към Гърция. Ето, ако знаят, че могат да работят и да изнасят и да сключат някакви договори, Финландия ги чака, може път. Но аз си мисля, че не всичко е унищожено в тази държава, Бога ми, в България. Мисля, че все още има някакви производства, някакви неща, които все още българите го произвеждат. И дори да е един лук, краставици, домати, череши. И въпреки разочарованието, което си срещнал през изминалите няколко дни, докато си бил в България, каза, че след 5 години се прибираш за първ път в България, но се връщаш в Финландия зареден с положителни емоции. Чакай да не се разпадне връзката сега. Зрител от София, може би е същия, който се опитал да се свържа с нас преди малко. Здравейте! Не съм същия, друг човек съм. Жана Василева съм. Здравейте, госпожо Василева. Успях да се свържа. Добре дошъл в къщи на Иван. Благодаря. Радвам се за хубавото предаване. Ще бъда бърза, защото нямате време, ми се струва. Аз ще питам един детски въпрос. Да? Вярно ли е, че хората там не се заключват къщите и собствености и имат ли ценности в къщите? Да, вярно е. Аз самия допреди миналото лято нито колата, нито къщата се заключвах, но малко се получи така, че дойдоха много българи? Да, не българи. Не искам да звуча расистски или погрешно да бъда разбран, но от Румъния, от България, нашите братя роми просто някак си объркаха представата на финландците за спокойствие. И там ли започнахме да се заключваме? А вие, няма да ви питам на каква възраст сте, но помните ли, че и тук имаше такъв период, в който не знаехме какво са това решетки на прозорците, железни врати, не се заключваха и нашите врати? Да, имаше и в провинцията, хората не се заключваха къщите. Аз в момента в провинцията, в София, ние не си заключвахме вратите на площадката. Всеки може да само с едно звънване звънеца да сигнализира и да влезе у съседите. Аз в момента даже не съм сигурен дали ми е заключена колата. И искам да ви кажа нещичко. Може би не знаете, някой по-начетен от мен, може би по-добре ще знае. Български и финландски са в една агрофинска група езици. Така че на Иван да не се отчудва. Нали, за думичките, които намират там. Желаем много здраве, много успехи, да сте жив и здрав, не забравяйте България. Живейте си на спокойствие. Най-сърдечни благодарности. То ми хареса, живейте си на спокойствие. Дали си живеят на спокойствие във Вълче дръм? И какво ги е предизвикало да се обадят по това време на денонощието? Здравейте, Вълче дръм! Добър вечер. Как се казвате? Мария Първина се казвам. Здравейте, Мария. Аз ви гледам редовно, не се обаждам за първи път. До скоро ви се обаждах от Испания. Сега се обаждам от България. От Вълче дръм? Да. За кратко ли сте тук или решихте да се завърнете завинаги? Реших да се завърна завинаги. Какво не ви устрои в Испания? Всичко ме устрои в Испания. Защо се връщате? Логичен въпрос. Защо се върнахте? Иван, например, няма никакво намерение да се връща от Финландия. Имам. 100%. Не ме провокирайте. Аз преди всичко съм българин и обичам държавата си. Аз се върнах, защото няма по-хубава страна от България, за мен, лично. Аз 28 години живея навън. 28 години? Все в Испания ли или бяхте на различни места? Не, в Русия и в Испания. Професията ли ви накара да бъдете в Русия, в Испания? Не, аз съм на 47, от тия 47, 28 съм навън. Искам да кажа на всички българи, които гледат тук в България, не тия, които са навън. Тия, които са навън, са наясно, че ако всеки българин мине през имигрантството, България ще цъфти и ще процъфтява. Затова по този повод се обадих, искам да поздравя господина от Финландия. Благодаря ви най-сърдечно. Защото опит е... Най-вече опита от работата в другата страна. Да. Те кара да... Даже не знам как да се... Ставаш друг човек. Мисля, че ви разбраха. Разбраха и зрителите. Разбирам ви и аз за това, което казвате. Много благодарим. Светло Христов, един много талантлив млад певец и музикант,
е установил общи корени с финския и унгарския, като е работил с колеги музиканти унгарци. Примерно Куче на унгарски е Кучо, а Боб, явно и прабългарски е свързан с угрофинската група. Искам да поздравя госта ви и да му пожелая много късмет. Дано повече българи постигнат неговите успехи в чужбина и нека не бъдем дребнави и задаващи нелепи въпроси на нашия сънародник. За мен той е достоен чирпанлия, живеещ, избъдващ мечтите си в Финландия. Страхотно. Написала го е Ева Валентинова Кирилова. Най-сърдечно ми благодаря за думите. И ние ти благодарим, че беше наш гост. Обещай, че ще разкажеш на всички българи в Финландия колко е хубаво. Аз съм сигурен, че те вече го знаят. Финландия на телефона обаче. Последен разговор по телефона за твоето гостуване и на телефона е... Добър вечер. Добър вечер. Обажда се Дилян Кирилов от Калайоки. Много поздрави на вашият гост. Може да му ги предадете лично. Диляне, благодаря. Едно уточнение. Да. Едно уточнение. Апартаментът е заключен. Наш познат е проверил, защото той не е бил сигурен. И колата си е заключена. Българска работа. Всичко се заключва и проверява. Добре, че имаш такива приятели. Диляне, благодаря. Много хора тук. Поздрави на цялата компания и едно голямо на здраве, защото съм сигурен, че не сте седнали пред телевизора просто ей така. Да, точно. Диляне, знаеш ли за какво се бех притеснил, че съм забравил една печка включена? Хайде сега, прекалихте сега. Нали? Апартаментът е заключен. Благодарим ви за това, че се обадихте. Без уточнение. Благодарим ви, че се обадихте. Поздрави на всички българи около вас. Много ти благодаря, че беше наш гост. При следващото гостуване, по-рано от 5 години, пак ще дойдеш, нали? Да, вие ме подмладих с още 20 години. Благодарим ти. Аз веднага ви припомням, че това може да се случи и на вас. Където и да ни гледате по целия свят, пишете ни на polet@bnt.bg и когато се завърнете в България, с удоволствие ще ви посрещнем тук в студиото на Полет над нощта.